Скъпи приятели, сега ще видите как се харчат вашите пари от едни таласъмчета, които имитират някаква дейност. Камерата е скрита. Там до едно дърво. Както може да видите сами. А полицайчето най-вероятно някъде е задремало на сянка. Ето камерката. Господина полицай. Сега ще го видите как се е скрил. Като мишок. Против всякакви разпоредби, вместо да е до нея с жилетката, той се е скрил. Ето е камерката. Тихомълком. Печатат се едни парички. Имитира се една дейност. И нищо друго не се случва. Ето е камерката. Хубаво може да я видите. Ето е. Ето къде е камерката. Господина полицай си е там в количката, се е скрил. Като мишочи. Ето го къде. Като мишка вътре е умрял. Сега ще ви покажем номерчето пак. Играе на някакви игри човека. Ето го господина, почива си. Така се харчат вашите пари.